Новините днес ще видите. До 5 май заявление за помощ за унищожени животни и пчелни семейства. Девето издание на кинофестивала Златната лепа ще се проведе отново в града на Липите. Отборът на Украйна по лека атлетика тренира в Стара Загора. Подробностите сега в новините. Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. От 26 април до 5 май 2022 животновърите и пчеларите могат да подават заявления за помощ за унищожени животни и пчелни семейства. Утвърдени от управителния съвет на Държавен фонд Земеделие бюджет за целевата подкрепа е в размер на 1 милион лева. Вижте условията. Документи за подпомагане се приемат в областните дирекции на Държавен фонд Земеделие. Средствата ще бъдат изплатени до 20 май. Финансовата подкрепа по помощта се състои от директни помощи за земеделски стопани, претърпели материални щети, настъпили в резултат от земетресения, лавини, свлачеща, наводнения, горски пожари, възникнали по естествен път и други. Ставката за едно загинало пчелно семейство, съгласно указанията, е в размер на 119 лева, а за един пчелен кошер 106 лева. Право на подпомагане имат земеделски стопани, при които са установени загинали животни и пчелни семейства. Издадените констативни протоколи са за настъпило природно бедствие, наводнение, вследствие на което са загинали селско-стопански животни и пчелни семейства през 2021 година. Указанията за прилагане на държавната помощ са публикувани на сайта на фонда. Районна прокуратура Стара Загора привлече като обвиняем по бързо производство мъж на 21 години за това, че шофира другиран в Стара Загора. Това съобщават от обвинението. Подробностите сега. На 25 април употребил метамфетамин и управлявал автомобил. Спрян е за проверка и е тестван с техническо средство, което реагирало на метамфетамин. Той извършил настоящото престъпление в изпитателния срок на предходно осъждане на наказание лишаване от свобода от ноември 2021 за държане на наркотични вещества. Доказателствата по делото сочат, че съществува реална опасност да се укрие или да извърши друго престъпление. Поради тази причина наблюдаващия прокурор е постановил задържане за срок до 72 часа. Предстои прокуратурата да внесе искане в съда за определяне на мярка за неотклонение, постоянен арест спрямо него. Срокът на разследване е 7-дневен. Агенцията по заетостта провежда онлайн анкети след пристигащи от Украйна и работодатели. За целта на сайта на агенцията се провежда анкетно проучване, което ще позволи на временното набиране на база данни за бързо и адекватно съдействие за работа на пострадалите от конфликта в Украйна. Още подробности. Агенцията по заетостта се стреми проучването да достигне до възможно най-широк кръг заинтересовани лица и апелира за попълване на формулярите. Анкетите се провеждат на място по време на консултациите в областните кризисни центрове, където служители от бюрата по труда в страната информират, насърчават и подпомагат граждани от Украйна. Чрез електронен формуляр на украински език, гражданите, пребиваващи в България, могат да посочат в коя икономическа област или конкретна професия биха желали да работят. Анкетата включва въпроса за продължителността и формата на предпочитаната работа, както и за нагласите за включване в обучение по български език. Успоредно с това се проучват и потенциалните пречки, възпрепятстващи започване на работа. Тази информация, както и попълнените данни за притежаваните образование, знания и умения, ще подпомогне формирането на профил на търсещо работа лице, който да бъде и предлаган на потенциални работодатели. В друг електронен формуляр, работодателите в България могат да отразят желанието си да наемат пристигащи от Украйна граждани, като посочат изискванията си към кандидатите. В анкетата те могат да споделят и възможностите си да помогнат чужденците да преодолеят социално-битовите бариери при започването на работа. Формулярът предлага също линкове към различните форми за подаване на директна заявка за свободни работни места към бюрото по труда. Двата формуляра съдържат аналогични въпроси относно образование, професия, знания, умения, форма и продължителност на работа и други, с цел бързо съвпадение на профилите на предлаганата и търсената работна сила. Получената информация ще се обработва ежедневно и ще се използва от Агенцията по заетостта за своевременно организиране на групови индивидуални форми за съдействие, посредничество и директни срещи между търсещи лица и работодатели.
Деветото издание на Международния кинофестивал за ново европейско кино «Златна липа 2022» вече е с готова селекция на програмата си. Фестивалните дни тази година ще бъдат от 28 май до 1 юни, през които жителите и гостите на Стара Загора ще имат възможността да гледат най-добрите киноленти от Европа, създадени през последните 1-2 години. Това информират организаторите. До сега сме подбрали повече от 42 заглавия, до 10 дни ще бъде качена на сайта и програмата на фестивала, каза неговият създател и изпълнителен директор, кинорежисьорът Магдалена Ралчева. Ако не беше локдауна заради COVID-19 през 2020 година, това щеше да бъде 10-то юбилейно издание на Златната липа. За първи път тази година филмите от програмата на Златната липа ще се прожектират на 3 екрана. Основните два отново ще бъдат в голямата зала на Държавна опера Стара Загора и на регионалната библиотека Захари Княжески. Третият екран ще бъде в обновената зала на Културен център Загора, в бившия синдикален дом на културата. Нашето желание като организатори на фестивала е филмите да бъдат видени от колкото се може повече почитатели на седмото изкуство. Отварянето на трети салон ще ни позволи да покажем лентите повече от един път, посочи Магдалена Ралчева. Регламентът на Златната липа остава непроменен. Селекцията на филмите е разделена на конкурсна и извънконкурсна програма. В конкурсната програма влизат 9 филма, които ще бъдат оценявани от 5-членно международно жури. Членовете му ще присъдят наградите Златна липа за най-добър филм, за най-добър режисьор, най-добра мъжка роля и най-добра женска роля. Специално отличие ще присъди и Съюза на българските филмови дейци. Един от очакваните моменти и тази година ще бъде връчването на наградата за цялостен принос в киното, която до сега са получавали Мария Статулова, Джан Карло Джанини, Васил Михайлов, Татьяна Лолова, Гинка Станчева, Васил Банов, Ян Енглерт, Владимир Пенев. В 5-те фестивални дни Стара Загора отново ще се превърне в притегателен център за звездите на българското кино. Едни от най-известните лица от киното, телевизията и театралните сцени ще бъдат част от церемониите по откриването и закриването и останалите съпътстващи събития на Златната липа. Много от авторите и участниците във включените филми в конкурсната и извънконкурсната програми ще представят лично своите творби. За първи път в селекцията на Златната липа попадат филми от Албания. Това са две прекрасни ленти, игрален и документален филм, които ще позволят на българската аудитория да се запознаят с киноизкуството на Албания, каза Магдалена Ралчева. Игралната лента е официалната номинация на Албания за наградата «Оскар» за чуждоезичен филм. Специално място и в това издание на Златната липа е отредено на българското кино. Тази година почитателите на фестивала ще имат възможност да гледат 10 нови български заглавия. Повечето от тях са документални филми с изключително силни послания. Детската програма ще бъде насочена предимно към ученическата и младежката аудитория, които ще имат възможността да гледат няколко много интересни ленти, между които и нов български музикален филм, заснет с участието на студенти от Софийския университет. Децата ще се насладят на много забавен пълнометражен анимационен филм от Дания. Всяка година филмите на Златната липа очертават своеобразен акцент в търсенията и настроенията на кинематографистите от Европа. След 2-годишната COVID-криза, противно на очакванията, няма нито един филм, посветен на мрачното време и психологически отпечатък, който остави след себе си COVID-19. Напротив, филмите, създадени през последните 1-2 години, са жизнерадости, търсят смеха и светлата страна на живота и излъчват позитивизъм, подчерта Магдалена Ралчева. На 30 април от 11 до 16 часа ще бъде издигнат келтски стан на стадион Градски в Мъглиш. Той ще постави началото на второто издание на фестивала Келти в долината на Тракийските царе. Това съобщават от ръководството на община Мъглиш. На 30 април от 11 до 16 часа ще бъде издигнат келтски стан на стадион Градски в Мъглиш. Това ще стане в навечерието на 1 май деня, когато древният народ е наричан Белтен или Ден на Божественото слънце. Организатори са община Мъглиш, Сдружение Келтско наследство и Сдружение Ценности. С келтски бойни танци, изпълнени от Прабългарската школа за оцеляване Багатур, ще бъде поставено началото на демонстрациите, които да припомнят живота на келтски.
келтите. Организаторите се надяват празникът край Мъглиж да стане ежегоден и не само от местен характер. Те обещават след края на пандемията да поканят участници от други страни, в които се популяризира келтското културно наследство. Празници на келтите се провеждат в 20 европейски страни. България става 21-та. Спящата красавица в Международния ден на танца на 29 април в същото време Силвия Томова отбелязва 45 години творческа дейност в ролята на фея Карабос. Спящата красавица е четвъртото голямо класическо балетно заглавие, което има в репертуара си талантливата балетна трупа на Старозагорската опера. Балетът на Държавна опера Стара Загора ще празнува Международния ден на танца с спектакъла на приказния балет «Спящата красавица» от Чайковски, който ще бъде представен на 29 април от 19 часа на сцената на операта. Изключителната Силвия Томова ще бъде за първи път на старозагорска сцена в ролята на Злата фея Карабос. Този спектакъл е изборът на прима балерината да отбележи в Стара Загора, а след това и в София на 31 май своите изпълнени с творческо посвещение блестящи завоевания 45 години, като балетен артист, педагог, хореограф, ръководител. На 29 април в ролята на принцеса Аврора ще танцува прима балерината Анелия Димитрова, а в ролята на принц Дезире ще и партнира Фьорди Лоха от Албания. В спектакла на балета «Спящата красавица» участва цялата многонационална балетна трупа на Държавна опера Стара Загора, която през последните творчески сезони бележи респектиращи успехи не само у нас, но и в чужбина. Постиженията на младата трупа под ръководството на прима балерината и педагог Силвия Томова са високо оценени от професионалната критика, от познавачите и от зрителите във всички точки на България и в чужбина. Силвия Томова не само е творец със силен заряд, ръководител с размах, тя е създател и съзидател. От 17 души през 2016 състава на балета на Държавна опера Стара Загора вече наброява повече от 50 души. Международна, млада, жизнена, с огромен потенциал и талант трупа. И това се дължи единствено и само на безспорните качества като ръководител и вдъхновител на Силвия Томова. От пристигането си в Стара Загора през 2016 по покана на директора на операта Огнян Драганов, тя даде заявка, че е творец с визия и безгранични хоризонти. В репертуара на балета на Държавна опера вече има 23 заглавия и още толкова заложени в близка перспектива. За пети път Старозагорското село Яворово ще бъде домакин на Националния фолклорен събор с мирис на теменуги. Фестивалът ще се състои на 4 юни. Организатори на превърналия се в традиция събор е местното читалище Ахинора 2006 в село Яворово със съдействието на община Стара Загора. Записването на участници в културната проява вече е открито и ще продължи до 20 май, информират организаторите. И накрая, 60 представители на украинския отбор по лека атлетика са настанени в Стара Загора и тренират на базата на спортен клуб по лека атлетика Берое. Украинските състезатели са със статут на временно пребиваващи за период от 4 месеца. Украински лекоатлети са настанени в Стара Загора и тренират на лекоатлетическата писта на спортен клуб по лека атлетика Берое. Организацията е съвместна между Европейската федерация по лека атлетика, Българската федерация и община Стара Загора. Нашия план е 4 месеца за 60 човека. Това е до Европейското първенство в Мюнхен, което е главно състезание тая година. Такъв бюджет гласувахме ние Европейската федерация за този лагер. И приняли не только спортсменов, а также приняли и родителей, и детей. Ну, их очень мало, но все равно Европейская ассоциация их приняла. Я от лица всей Федерации Украины, от всех спортсменов, тренеров, родителей, мы благодарим Европейскую ассоциацию, Болгарскую ассоциацию легкой атлетики, которая к нам здесь очень хорошо относится. Красия, которая с нами всегда, любой вопрос, мы ей звоним, она нам очень сильно помогает. У вас прекрасные условия для тренировки. Живем мы очень хорошо, кормят нас вкусно. Даже баранину по вашим правилам сделали на Пасху. Три стадиона, этот стадион метательский, тренажерный зал, гаревое поле. Мы очень благодарны за то, что нас приняли. Отново изказвам благодарност към Европейската федерация, към Българската федерация, към хората от клуб Берое Стара Загора, към Краси Чахова, към Емилия Драгиева, за това, че са идеално настанени. Храната е чудесна, даже за Великден по нашите правила, Агнешко.
Представителите на украинският отбор са настанени в хотел в Стара Загора със статут на временно пребиваващи, уточни заместник-кметът Красимира Чахова. Искам да ги поздравя и тях за това, че са безкрайно организирани, безкрайно изпълнителни, спазват реда, който има на стадион Берое, всички спортни бази, които ползват покритата лекоатлетическа писта, полигона за хвърляне, защото съвместно с тях тренират и нашите състезатели от клуб по лека атлетика Берое. Радвам се, че са наши гости, благодарение на това, че община Стара Загора в последните години инвестира в спортна инфраструктура. Стадион Берое, лекоатлетическата писта беше обновена през 2013 година с средства от Министерство на младежта и спорта и община Стара Загора. Лекоатлетическия полигон и покритата атлетическа писта бяха изцяло с средства от община Стара Загора ремонтирани и наистина винаги сме се стремяли това да стане един завършен спортен комплекс, който да приема лекоатлети. Били сме домакини и на европейски отборни първенства по лека атлетика и на Балканиади, и на световно първенство за глухи, така че опита, който имаме не само в организацията на големи първенства, но и в приема на атлети от всякакъв ранг, така ни дава вяра и оптимизъм, че за бъдеще ще можем да продължим в тази посока. На украинските атлети искам да им пожелая само да са здрави, за да могат така пълноценно да провеждат своите тренировки и успех на предстоящите състезания. Представителите на украинския отбор по лека атлетика ще тренират в Стара Загора до средата на месец август, когато започва Европейският шампионат в Мюнхен. Това са новините днес. Повече може да намерите на сайта ни zagoranews.bg. Спокойна вечер от нас!